Честит празник, скъпи деца! Честит първи учебен ден! Честит празник на всички учители, на всички, които са в системата на образованието. Честит празник и на родителите. Честит празник на всички по случай новата учебна година. Желая на всички новата учебна година да бъде здрава, да бъде успешна, да бъде изпълнена с нови знания, с нови вдъхновения и ентусиазъм. Напред към бъднините светли. Напред там, гдето знанието живее. Учете се, мили деца, вървете с ентусиазъм на училище, взимайте, трупайте новите знания, защото животът е пред вас и с вдигнато чело, с усмивка, с радост и съзнания и с увереност в себе си дързайте и вървете напред. Вашите родители вярват във вас, подкрепят ви и ви обичат. Не забравяйте да подарите една усмивка, топла дума, поздрав и по възможност и цвете на вашите скъпи учители, защото те цяла година работят за вас, за вашите знания, проявяват грижа, търпение, внимание и любов. С обич, Христина Вълкова.